Уважаеми господин министър-председател, скъпи Кириакос, уважаеми министър на енергетиката, мистър Скракас, уважаеми министър на енергетиката, мистър Шахбазов, уважаеми областни управители, уважаеми ръководители на фирмата ICGB, уважаеми ръководители на фирмата AVAX. Вярвам, че днешният ден ще стане в историята на двустранните отношения между България и Гърция. Той ще остане в спомените на нашите съвременици като символ на стремежа ни за политическа, икономическа, енергийна независимост. Символ на нашите ценности и нашия геополитически избор. За мен е истинска радост да присъствам на това паметно събитие, което ознаменува стартирането на газовия интерконектор между Гърция и България. За мен изпитвам гордост, че оглавявах едно правителство, което само за 6 месеца успя да завърши този проект, за който се говореше в продължение на години. Тук специално бих искал да изразя сърдечната си благодарност към моя уважаем колега и приятел, министър-председателя на Република Гърция, Кириакос Мицотакис, за неговата всеотдайна политическа подкрепа и за нашето близко сътрудничество, благодарение на този интерконектор, стана реалност. Искам да поздравя ръководството на ICGB, които успяха да устоят всички политически и икономически препятствия. Бих добавил и епидемични препятствия през последните години, защото не трябва да забравяме, че строежът стартира в истинския смисъл едва през 2019 година. Скъпи приятели, нека си припомним, че само преди около месец отново заедно уважаемия министър-председател на Гърция с Кириакос Мицотакис поставихме началото и на изграждането на терминала на терминал за втечнен природен газ в Александрополис. Този тип проекти обединява общата визия и подкрепени от Европейската институция и от приятели като президента Алиев от Азербайджан да се открие една нова връзка, ново геополитическо приятелство, което има реално измерение с ICGB интерконектора. Този конектор ще трансформира енергийната карта на региона. Пускането му в експлоатация ще задълбочи енергийната свързаност между двете страни. България постига реална енергийна диверсификация, като ще започне да получава азерския газ още през следващите няколко седмици. И това ще сложи окончателен край на руския енергиен монопол. Така, за пръв път страната ни ще има реален наземен достъп до алтернативни енергийни източници, различни от руските. Географската близост на България и Гърция, непосредствените като съседи и общата ни принадлежност към Европейския съюз създава безброй предпоставки за взаимна инфраструктура и допълнителна енергийна свързаност. Кризата в региона на Черно море ускори осъзнаването, че българската икономика ще се нуждае все повече от възможностите, които предоставя гръцките пристанища в Егейско море. Ето защо искам още един път да заявя големия интерес на България и да бъде част от пристанищата в Александрополис и Кавала. В същото време нашата икономическа свързаност включва вноса на 30% от електрическата енергия в Гърция от България, както и 44% от вноса на пшеница и 40% от царевица. Споменавам тези факти, за да подчертая колко големи са общите ни интереси и колко голяма е ползата от общото ни сътрудничество. Скъпи приятели, запитан какво човек има най-голяма нужда и най-голяма полза, Сократ е отговорил: да имаш верен приятел.